Здравейте хора, аз съм Goodplay и тук при мен е ZeusBG. И здравейте хора. Това ще ги И преди ми клип беше на UFC, ама пак нали, показвам, нали? Гледам, че много се гледа UFC. Ай, ти такова. Съм тук да ще ама не сок. Да. Аз ще се бъде сега първо дърво, чакай. В смисъл за... Да. И аз съм малко болен. Си направя меч, пък ти там се прави. Аз ще направя тия камъни. Супер дървета с камъни, после да си дадим. Майта, виж, не се откави, че е така. Не се търси до край. Абе, споко, ще съм е. Мале, ако ни вързи пак като предната игра. Ако не бе. Жалко, че аз не можа да го снимам така. Какво? Аз не можа да го снимам. Нищо. Ама ето от първата игра, ти казвам. В смисъл, не сме правили дури. Честно. Храна няма че не носиш. Защото не съм, за сега не крави, не шугаркейн. Дай ти каквото и да е. Шугаркейн намерих. Айде. И колко? Ай, то. Ама аз няма дух на играта, така. Ще трябва да вляза в гората. Мале, ако не намеря крави. О, някакъв бегет тук е играл. Боев беге. Не, хайдам бегет, това вече не не, колко ще направя по-добре. Какво ще кажеш? Какво? Да направя в колко место вече. Ако си намерил вода. Ма чакай, аз още... Ще го пазя това е. Те се направих една единчирка и ми стана две. Брат, няма... Крави е. Айде. До 16-та минута, ако не намеря. 15. Гледай, още шугаркейн. Аз сдохна. Ти още не спочна, бе? Не, аз сдохна вече на 15. Ще имам я единчирка до теб. Да знаеш, не знам къде съм, я напиши координатите. Чакай час. Ета. Аз къде съм, бе? Ще ли за енчант или? Намери ли за енчант? Не, няма къде, аз се връщам. Сега аз чувам по-добре. По-силно, да. Минус 983. Може да не се случи хубаво, защото микрофона беше дигнат нагоре на нищо. Yes. Няма, бе, бат. Як тръгни, ама ако заобиколям път към мен. Що? Да мога да намираш колко път става. Те направиха, ама не намерих. Без енчант. Айде, да ме намерих. Не се пам. Търси за енчант. Не, няма. Аз вече съм пред крафтинга. Ти къде си почна да покажеш? Някъде под крафтинга. Под крафтинга? Да, смисъл, скача на блокче, но нещо така. Смисъл, ще видиш. Имаш ли ябълки? Нещо. Вземи ги. Как няма? Аз съм чуках сигурно 5 дървета. Или 6. Няма. Аз копах напред, ще го видиш. Ти ябълки имаш ли? Не. What? Аз така да ще да ги имаш. Тук намерих една. Няма работа на там. Само една имаш. Нищо ще излезем после. Ела, ако да копаем първо на 5 минути, някой ще излезем. Как ще излезем от ли си? Няма да има енчант, който ще правим. Дори не пуска, бе. Имам 5 дълма. Още една, ай. Скачи. Ще е въглед точно гъркин. Имам доста перата вече. Имам дай малко дърво. Ето виждаш. Виж за тебе, за тебе. Ма дърво малко за крафтинг. Намерих. Това трото няма, брат, смисъл. Имам още 3. Имах 18, такова не е обработено. Аз съм 3 блока. Лава тук. Маля, ако станат първото и вече. Като цяло мога да ги бием вече, вижте малко. Че ги бием? Това има пред тебе, внимание. Сейчас съм се изчекам, ще падна. Аз съм в мина. Видам ли? Не. Чувам доста зомбите и скелети, паяци. И като цял паяк не трябва, бе. Давай, аз виждам. Идвам към тебе. Не мисля кой е там, чувам доста скелети. Та реши да помня, смисъл да има дума.
Един парък се чува. Да. Май да не се стърсиш хората. Вода! Нямам. Мам. О, как го направи това? Де да знам, прескочи хората има запада. Колко лапси има тук и нищо. И язък. Ама гъж, що сме... Защо толкова хора лефнаха, бе? О, тото е наше или нали лавите? Трябва да намерим голд да са хелна и... До мен ли си някъде, ли? И храна искаш ли? Не, имам. Имаш ли? Ай, диамантите. И снимам с 700 FPS. Аз с 170. Даже ме се щупи кирка, не знам. Това такова. Аз съм майран. Не, аз съм бил. Защо? Катерия с Не, майчна крафтинги. да те са плечи. Как се признал? Катерия са с крафтинги. Без да искам. Маля попадне в яйца. А те дойдаха? Кой е? Червин. Те си бяха тук. Единия беше тук. Сейчас. Майка не бяха. Ти колко диаманта ми? Един вече. Ммм. Айде още диаманти. Два са мен. Да. Еми, не по... 4, за да ме киям 9. Да. По-добре да направим един чест трети. Не, отли си. 2 меча и една каска. Моля, на ти пъшиш колко айрон на мен. Аз нищо не мога. Точкам до айрона беше всичко. Едно яйце да нямам, да не събера места гали за енчанти ками да нямам и да ми дойде диаманти. Нереално просто. Че? Стани се да дойдат да не убият. Да, бе. Малко невъзможно. Оня път то невъзможното беше ти да ме убиеш, оня път да ме уби. Коя бе? Помниш ли си един път? Писал, играхме да победим, че ме убих още дама. Пак, ни се убихта и спечелих едно след това ти бъде и ме уби. Още на 15 дни, на 5-та минута. Да, сети. Има 17 дама. Вчера днеска как бъде? Вчера аз намерих днеска ти. Аз намерих вчера намерих 12 дни. 15 и за енчант 2. Аз 20 диамата някой бях намерил. Да. Не бе, направих кирката, аз бях направил кирката. Ние имахме 23, аз намерих 12 ти дадох и кирката. 18 или 19 имах. На клипа може да се види. Ще 2 честета, ти колко меча направи дъмо? 2. И едни панталони. Ето, аз имах един дъмо меч. Да, 2 дама меча. Ти беше аз представя някак от книжки, само си го направя. От книжки го направих сам. Да, бе, че колко Да. книжки. Че имах колко 3 книжки. Тук е бедрока, знаеш. Значи, къде си е? Ела виж къде, ела да правим колко си. Че събирам голд. Айде да почне го тук напред. Айде едно там. Чакай си ли почти. Само напред. Айрон. Аз имам 20 айрон да се. Аз имам за Там Iron е, Set. ще на 2 меча, значи имам 17, 2 меча 4, оставам се 13. Аз се направя Iron Set. Аз ще видя какви неща му направя. Колко голд имаш? 4. След малко ще да дадеш една. Още диаманти. Лъквати. Получи го на 3-4, ще сега ще виж къде ме да работи. Охо, или лаве вече изгуби сърца. 9 диаманта. Имам 26 общо. Найс. Имам Аз пак. ти казвам сега мисля да си продам акаунта на Лига и да изкупя някаква хубава мишка и слушалки. Намерих това ще би. Не ти трябва да писал. 2 стринки имам, ако имаш едно. Имаш 2 стринки имаш. Да, да би пак на неща. Това съм Пак ще ме трябва хранава. Без мът не ми дай. Имам майрагим или още по-разлад ще. Виждаш има къде съм.
Направи сет, защото ще стане кабелата. Какво? Направи си сет. Аз имам сет, има ли видя? Кабелата, попадне ми тази. Ще направи бато дъл меч и ще ви копши на стана. Еми гага са прав от дома. Да. Да. О, не само за тебе. На тези Не честпети. бъдя учен. Още не тя, да направи честпети. Колко айран. Ела, къде си? Влез в моята пещера, че виж. Мале. Аз ти върних вала, ти дам нещата. Вот ли си тук? Идам към тебе. Виждаш? И още едно, трябва ми още едно дърно и се прави панталонки. Ако не казвам. Ти, ама ти имаш? Сега Си направя на кофа. Взема лава и вода, чакай. Чакаш, има ли още водата да има? Взема малко айрон за човек. Ах, тук е крипър. Бягай! Мале. Как ги биеш вече? Нищо не ми взе. Има ли още вода или? Не. Ела тук има. Нагоре се качва да няма гол. Тук има гол, чакай. Моля, не, само две. Аз вървам те. Аз ще надя. Колко от мери, гол на мери? Ба. 7. Има ли 2 ябълки общо? Имам И гол. две ябълки спок. Ама колко гол имаш? 4. Не, 6. Аз имам 7. Ти гол, трябва, че правим две ябълки. А, Скелет. и- Не. Че му оцели. Къде? Тук се опе. Идам към тебе. Къде? О, Равин. Косто тук. Майшафт! Майко, yes! Колко пера имаш? 22. Мале, ще има и гол тук. Гало, чакай, пада се на опата. Бързо, давай, ти препът. Дай и крипа. Да правих някакъв пътъм. Да има истинка честа взем. Бата няма нищо. Казвам ти тук, ако няма гол, че трябва да се гърна. Да не се изгубим обаче. Не. Още един пак няколко. Че бе? Абе, брат, защо не ме палиш, бе? Аз се експлорвам. Айде ме хит на един път за половинка. Идам към тебе. Половинка, ма... Аз вече съм минус 3,5. Нищо. Две ябълки ще гледаш. Айде две при мене. Чакай, ще купа към тебе. Виждам ти Ника. Светка. Направих си лък. Надели за мен да направиш ли? Много съм тъп. Лък ли, бе? Да, или да те взимам. Заварих, вземи си. Но стак 26 или? Половинка. Някъде при тебе си. Дай ми голда. Ето, че го трябва вината ми да има. Значи, ето, че половината стрели, направи си такова. Прави си. Лък. Колко са половината страни? Ети едно голда се стаква. Аз съм 45. Само трябва да минути, ела да експорнем това. Чай се нагадя тъмите. Ето дъма няма. Оставяме вода мага. Идвай с мен. И сега. Аз скочих на място, дето има кръв. Малека. Най-якото, че си имаме лъкве течи. Никът ги Всяко потъкаме. малко уни ще се падне. Тя. Водата иди вземи си. Да, нами това ще. Аз свързах кирката, брат. Има 2 минути. Не, аз тук ще седя. Аз ще да такова да го изпълня. Ай, аз се давай. Че аз имам купчета. Няма тук нищо. Ева да купаем на 11. Има само кирка. Това няма време. Това значи правя си каска. Защото имам 61 ще остане. Как маят като стават дома, че казвам. Като ми трябва, няма ми дойде. Мале, сега пак ще бим силно от първото. Задно. What? Що сме два тима? Те двамата се отказаха направо, брат. Бачи, много лесно юрици. Какво ще имам? Такива юрици са най-мрази, че казвам, знаеш ли що? Защото супер лесно. Вие сте, че си горе-долу, аз съм на фул.
Ти си горе колкото чакате. Колко ябълки имаме? Аз едно имам. 4 голд. Значи аз трябва да скоро да пребия. Дома ти да нямат голд. Ма ни с лук вече си изтепим. Дай ми ако може храна. Едно. Ето, аз имам 2. Дай ми ако Фърлях ти. Ела, аз им горе, те са мисля. Ако може храна. Едно. Ето, аз имам 2. Дай ми ако Фърлях ти. Ела, аз им горе, те са мисля. Дай само да не скоча до... Не, дай да ги... Аха. Те нямат ябълки. Един ще ти да са не. Охо, един го мегнах. Не знам какво става на клип, никога не мога да оцеля, че кам. Ай се бим, то сме дома. Дай. Те нямат един само с ябълка. А не тук си. Аз направо го степих. Направо той не можа да макитне. Ай, ти си по един кил. И това беше от нас. Надявам се, че да ви хареса. Да. Малко тъпо юиш. Пак ще да. Ай, че. Две направо ги сказахме. Те даже не можаха да докоснат. И да. Това беше от нас. Останете, нали, с... И аз не знам какво говоря. Да, следващия клип, не знам, ще го мисля на какво да бъде. Може да бъде силно на Skylarks или на Survival Games, не знам, ще видя. И да, и до следващия клип.